Здравейте, скъпи мои! В какво вярвате? Вярвате ли, че живота ви е прекрасен? Вярвате ли, че всичко ви се случва по план? И всичко се нарежда така, както си го помислите? Или обратното? Всичко върви наопаки. Нищо не се случва както вие желаете. Всичко идва от нашите вярвания. Това как ги нареждаме и пренареждаме в нашата глава, как точно мислим и как точно се чувстваме в дадени моменти и ситуации. Дали когато започнем нещо ново, си позволяваме и си казваме да, получава се, случва се, има го, тук е. Или си казваме, не, пак ще трябва да мина през толкова много трудности. Всичко е във вярата, всичко е в това как ние чувстваме и вярваме в определена ситуация и в определен момент към определено предстоящо за нас събитие. Искам да ви поканя на моята среща в Zoom, която ще се състои на 13 април от 16 часа българско време. Ще говорим за детските емоции, ще говорим и за нашите емоции на възрастните. Много ще се радвам да се включите в срещата, защото съм ви подготвила и специална практика след като приключиме този разговор, която се надявам много да ви помогне да погледнете навътре във вас и да усетите какви са вашите нужди, какви са вашите желания и къде и как да ги потърсите. До скоро, мили мои! Чао!